You don't trust me to sit on your bed. Put me on a chair in the corner instead. You don't trust me, you don't trust me at all. Only you want me for my lungs. Only you want me for the songs I write about you, about how I like you. You don't trust me to sit on your bed. Put me on a chair in the corner instead. Павката е работил като контрольор в градския транспорт и е обслужвал линиите в квартал Хаджи Димитър. Той вече е пенсионер от градския транспорт, въпреки че е толкова млад, но това е много рискова професия, знаете, тя ги пенсионират млади. И Павката вече търси някакво друго свое жизнено поприще. По възможност един по-спокоен живот, така с къща, желателно някакво дворче. Той ги е заслужил с цялото си прекрасно същество, той има уникални качества. Той много се различава от другите контролери в градския транспорт, защото той е много дружелюбен, много усмихнат, много любезен. Не е загубил все още любопитството си и изключителното си желание за един приключенски живот. Love us both.